Oh, sh**. Здравейте всички от Xbox 7, аз съм Venom 961 и това е третия епизод на Call of Duty World at War. За тази мисия не си я спомням. Така че... може би ще умра. Охо, охо, приятел. Бум. О, oh мага! О, шит! Не очаквах да стане така. Тига сте викали, бе, давай, ба! И между другото много хора се чуят. Викат, ти... не си от Пловдив или нещо такова. Не, от София съм. Всъщност, просто е така, забази го казвам това, давай ба. не знаете, че не мисля наистина това. Не съм толкова извъртен. Все пак да го потвърда, така да се каже. Аре бе, стига бе! Много са филмирани тия нинджи ли, какви са там? Ето го, ето оръжието. Това е M1 Garanda, са най-добрите според мен. Няма по-добри от тия. Окей, тук. Чай, тия са моите, аз ще изстрелям. Унищожиха го. Окей, move. Много е важно... да следвате заповедите на отбора ви в Call of Duty. По принцип аз винаги го правя, защото понякога мога да зациклите на едно място и няма да знаете какво правите, и затова си пуснете, ако играете без звук, аз в момента съм много слаб звук, пуснете си субтитрите и четете какво пише там, така поне няма да е нужно да се вслушвате постоянно какво ще ви говорят. Окей, okay, аре-ре. Аре-ре. Убихме го. Бум. Бум. Много малко куршуми имам вече. Ще я да зареда. Виждате, че това оръжие е доста добро, което в момента ползвам. Чакво нещо? Не, не би трябва. В принцип винаги ми е било чудно, когато играя Call of Duty, дори да нямат автоматично оръжие, като ги убия японците и там, зависи нали също какви игра, те винаги стрелят се, его е, то не знам дали в момента е автоматично, обаче, ето виждате как, не си случило на тройката, такъв подобен бък, ела, подобен бък, не, с автоматични са, не знам дали е бък да е или какво е. Но понякога без автоматично, ме виждате, аз с това не мога да стрелям много бързо, е това е най-бързото. През една, като помпа работи това оръжие. В Call of Duty 3 веднъж им беше с едно с картешница. По същия начин, тук може би някаква бомба трябва да се заложи. Някакво пише, Assault the Bunkers, окей. Okay. Ела тук. О, шит! Ох, вече имам рефлекс. Ай, моите. Етка спрай. Това не е много добре. О, граната даже ми метна. Това път тръгна на ръж да ми влиза.
И между другото, няма снимам на Modern Warfare, защото, нали, писахте ми коментари и такива неща, и лични съобщения даже са ми писали. Например, ако може на Modern Warfare заебия тая World at War. Еми не, няма да заеба, защото ме кефат по... Повече ме кефат тия, другите колдите. World at War, двойката, тройката, тия са ми любимите на мен. Нищо против Modern Warfare играчите, но... Мен ми е интересно с тези по-старите оръжия да усещам какво е било през войната и такива неща. Не знам, мен някакси по-макефи. Защото това е базирано на реални факти, истории и така нататък. Modern Warfare е си измислено от Activision. Историята на играта. Така че... Оу, Jesus! Надявам се да направят World at War 2. Едва ли ще го... О, това може ще го убият май. Не, той е безсмъртен. О, вземи! Бу, това заболява. MLG, точно така. Сега ще ви демонстрирам какво би направил Марк Зъбчето. Нали знаете, че това, което правя в момента е пълна глупост. Точно на време. Това оръжие не знам за какво ми е в момента. Няма никаква полза от него според мен. Много ги мразя тези оръжия. По принцип, мога си мислите, че те оръжия са най-сините, но не са. Е това в момента, което го имам. И имам едно гарант. Това са добрите оръжия. Аре, пич. Е, бе, убиеш един и то другия му замести място. Само че откъде е входа да ги изнеса тия? MLG, точно така. О, вземи! Flamethrower. Не, мога го взема на място на това. Ще го взема на място на това. И сега фо. Трябва просто ги изгора. Яко. Сега става готино, защото мога ги гора как си искам. Според мен горелките не са добавени толкова за да се забавлявате. Не, в смисъл... Да, точно за това са добавени според мен. И не само се забавлявате да тествате новите по време в енджина. Ако виждате, като светна се появява bump map. Ето виждате тази светлина отдясно, това жълтото, предава релеф, виждате? Предава се релеф. Мисъл, гледайте към стената, е така малко отдясно от мен, виждате какъв релеф се придава като дойде светлината. Да. Стига толкова с промените по енджина. Добре, това е готино. Макар че няма смисъл да стреляш. О, шит, май има смисъл. То на колко се размина от нас, бе? Окей. А, да ви се не види. Да ви се не види опърлюците. Къде бе? На кое дърво е то, бе? Его е мага! Казах ви, че тук има на дърветата. Е, бонзай, умре. Бе, умри. Не се страхувайте от тия. Щом някой долу много близо цъката В. Преди да е станало прекалено късно. Окей. Оу, фаграма. Оу, ще то мога унищожиха, бе. Не знам от какво умря, ама много. Оу, машин гъни. Леле. О. Добре, пич, тръгна си.
Той ще се качи на тоя Machine Gun. Е, вижте, това, което го прави в момента, невъзможно да се направи с автоматичните оръжия. То тук трябва само го изчакам. Се покаже хубаво. Май не го оцелих. Чакай малко, бе, чакай малко, бе, ей. О, Емено Гарант! О, ма га! Его, Емено Гарант! Че съм видрим по... Не. Ето го! Край, момчета. Гъгъсте. Ето защо обичам Емено Гаранта. Трябва само си цъкаш, за да стреляш. Мисъл, не автоматично трябва... Като пистолет. Така го обясна. Онова е малко по-бавно. Оооо! Я чакай малко. Jesus! С Богом! Бум! Хо-хо! Първата версия на това оръжие от Modern Warfare. Именно оръжието подобно в Modern Warfare. Clear the building. А, значи това ще ни помогне, за да очистим сградата. Бум! Бум! Дабл хедшот. Така, да минем отново на това. Бум. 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 Изгори. Това е най-добре. Гориш. Гориш, за да унищожаваш. Да, наистина, между другото, това е било едно много, много опасно оръжие по време на войната. Наистина имало горелки тогава. Мисъл, огнехвъргачки, зависи как му казвате. Аз му викам горелка, защото също. Защото гори. Тук дали има някой? Има. Не хабете много, защото като задържате, така се натоварва това и после няма да го ползвате. Ето виждате сега, ето това червеното. Оп, като стане до край и ще ви спре да го използвате за определен... Опа, тук не мога да се мине. Да. Та мисля, въобще не си я спомням, между друго, честно ви кажа. Аз съм играл. О, бак. Тук всичките са наши. Почти. Айде. Бум! Бум! Да, едва ли си инкуршум бих свалил самолет. То просто си инкуршум обикновено. О, това не е много добра идея, честно ви кажа. Само знам в такива положения да не се доближавам много до танковете. Да, move with tanks. Да, добре. Точно пас танковете ще се движи, като ги взриват и да ме взриват и мене с тях. Аз не съм новак. Да, наистина, добре се движите с танковете, но щом гръмнат, сте мъртви вие, така че няма никаква полза. Е, намерите ги за прикритие само за малко. Оооо! Има дупки, аз в принцип използвам дупките, за да се скрия. О, тук е доста добър бункер. Ако застане тук с снайпери, бам, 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 обаче ако ние го намерим, ще го репнем. Една граната е мъртъв. Охо, връщи назад, връщи назад, връщи назад. Alcoholic semen thrower. Охо, ето за какво ви говори. Легай, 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 легай. То, какво прави тука, бе? Мислях точно по него да фърт. Май, се само се покажа. Бум. То май беше от моите дъно. Нищо. Нали? Беше, така че. Унищожих ли го танка, бе? Ара, умри, бе! Аста ла виста! Ара, нищо не виждам от това пуши, бе. Дори не мога да си кажа репликата. Ара, унищожи танка, бе! Толкова ли е сложно, бе? Баба майката, не мога един танк да унищожа.
Еле! Headshot! Ха-ха! Точно така. Абе, толкова много пушек има, че аз не мога да разбера къде се намираме. Его е, още един е дед. Бум, по последния. Май ми размърдаха мерника. Преди да го оцеля, но нищо. Абе не, то това било танка, бе. Умри. Де не го нацелих, а шит, мен. Къде си, бе? Его е, тук някъде. Абе, не мога ли го оцеля, бе? Толкова ли е? Много мърда и има пушек и... Его е. Мая накрая. Или не! Иго от тука? Е, браво, бе. Милър. Дай... Алкохолик Симен Тровер да взема. Окей. Оу, Джизус! Хм, още имам от това, спокойно, японци. Е, много напре. Е, така добре. Окей, последен куршум или не? Бум, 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 бум. О, тук някаква граната чухме. Сега... Охо, дъбъл кил. Пък не го ли убил, бе? Да. Трябва да си вати тапака, за да се криеш по този начин. Или се криеш как трябва, или не се криеш. Е, това са моите правила. Его е, това го наприх на задник. Окей, те са 15 човека, само бягат като идиоти. Можеха да му унищожат вече 10 пъти. Но това е добре, защото в принцип... В по-старите колдотата... войниците се концентрират да бият върху вас, което е малко глупаво. В това колдоти, вижте, не стрелят само по мене. В смисъл и той в другите не стрелят само по мене, ама... Щом се покажа аз и БАМ! 10 човека всички на мене тръгват. Така че... Доста добре се справи Activision. Това няма спор. Чухме някакви камикадзета. О, вземи! О! Изправих се и го убих това момче. Окей. Са, не схващам. Така се убиват. Жив ли си още? Граната ми метнаха даже. Топа! Двама са даже! Двама не могат да контролират някаква тука машина. Окей, този клип стана доста дългичък. Което ми харесва. Напоследък, да, напоследък доста почнах да качвам клипове, това е вярно. О, моя го нацелих без искам. Повече клипове качвам, защото имам повече време. Имам повече време, аз не знам защо имам повече време, ама... Нали важното, че имам повече време. Нещо напоследък се запалих да качвам клипове отново. Много години има. Много траги. То малко. Аре! Охо, трима ли убих тука с един
изпълни то, бе. Ето тука, много ме дразни, бе. Се не видя идиота. Жуй не мога да се скрия как трябва, това ме дразни. А аз пък не мога да го убия. Е, умря. Не, не, няма да направя това, което си мислите. Ето, че малко ми лагна. Окей, моят е много умен. Видяхме, скри се зад кашона на 2 метра от него. Окей. Да, наистина не исках да го убия аз това момче, защото има семейство, но то няма семейство и затова го убих. А тия па се въртат като... Ела тук. И потроша. Давай, казвай добрите новини, аз тук. Топа, цела радиостанция тук, където е застанал. О, да! Машинган! Аре, то не ми е в рейнджа. What the fuck, бе? Его е, така се гърми. Окей. Има едно гарант имам в мен. Оу, Джизус! Defend against counter-attack. Те са кънтер-терористи, че им правим кънтер-атак. Те ще ни правят кънтер-атака. Айде! Оу, това заболя. Дори не виждам по какво стрелям, важното е да има нещо червено по мерника ми. Що има нещо червено по мерника ми, значи има някаква гадина там. А, бе, тия няма ли да умрат, бе, колко хора са? Е, бе, да, и какво ще седите там долу, ще се кефите? О, аз тук ще клекна малко. Се върна за... Може би трябва да взема някакво оръжие тук и да ги унищожа. Нека пробвам с това. Не е зле, но умрях. Почти. Аре, мрете, е... Щом са ви нацелили с... Няфа глупост, веднага излизате от... И съветваме веднага издесто от каквото и да сте в момента. Ако е червено, просто се каширите брутално. Ей, бе. Не, не ме да цех как трябва. Добре, умрете и вие. Това... Не виждам смисъл в това. Окей, само един танк остана здрав. Айде! Айде! Или може би не е това танка. Е, го е къде е бил танка, бе. Аз вече по гръмналия танк стрелям. О, да са дълъг епизод съм на това. Виждам го от тука танка, обаче той не мога ме види. Не може да. Може, ама ще умре. Взривите ли танка, тия са гъга, ей. Тук ще бега за живота си. Е, бе, убихме ги. Добре. Унищожихме ги.
И това ви кажа, това е всичко от мен и епизод 3 на World at War. Скоро очаквайте четвърти епизод и така нататък. До виждане!